Сваляне на броня GLE 2016 година. Стоповете. Отваря се тази задната кора. Тук има винчета. Отваря се и с щипки. Ето е кората. Ето и това е за премахването на стоповете. Може да стане и без премахването на стоповете, но според мен, за да запазим стопа, да не се удари, стопът има тук две гайки и тук една. Ето ги двете гайки и ето там е другата. Ето това е, там седи другата гайка. Тази кора е на щипки. Сега за самата броня, тази лайсна е ето на тези щипки. Много са гадни, много трудно се откачат, но за сега нито една не съм счупил. Тази лайсна случай е залепена с силикон, но по принцип там трябва да има щипка. После тук имаме ето това винтче. То държи самата броня. Ето тук тя влиза и тук е хваната с винтчето. Развиваме го и после бронята е на тези щипки. Тези щипки има достъп от тук. Могат да се натискат с пръсти. На тази лайсна също щипките имат достъп, но е доста трудно. Много са твърди и така. И сега продължаваме нататък. Бронята е на щипки, тук е на щипки. Така, отдолу тук има една щипчица. Болчета. Ето ги болчетата. И тук е щипка. Така. Ето щипката е премахната. Бронята вече се клати. Тук тези са развити. Сега продължавам на тези страни. Забравих да кажа, че тук има от тези пластмасовите нитове. Трябва да се махнат и тази кора да се дръпне настрани и тогава има достъп до ушичките на декоративната лайсна. И тук има един болт, който държи бронята. $8 мм. Открих лесен челъм с тази лофтомерна пластина. Успявам да бръкна и да натисна ухото, защото е тъничко, без да нараня бронята. Така, ето е и броня и лайсната отворена. Много е трудно, голямо. Много са стегнати и после с това бъркам от тук. Тук отдолу има достъп и отварям бронята. Се отваря. Така, и сега ще сваля стопа за... По принцип не е нужно, но този ръб може да пукне нещо стопа, което не е приятно, затова по-добре да го сваля. Там са двете гайки, доста надълбоко и там е другата. И после стопът излиза така излиза настрани. Тъй като гайките са доста надълбоко и от другия стоп ми се случи гайката да падна вътре гайката. Това не е проблем.
Аз открих това прозорче, го отваряме тук и има достъп да се вземе гайката. Ето, тук и гайката се изважда. Така. Ето, стопа излиза вече настрани. Мога да кажа, че по-неприятна броня до момента скоро не съм имал за сваляне, но ето тези щипки много бяха втвърдени, но накрая им открих цаката, която е с тази вкарваме и дигам нагоре. Така и излиза. И успяват да излязат, но доста са трудни, но трябва с две ръце и внимателно. Следващото нещо, което трябваше да направя, може би и по-рано можеше, е да изключа горната букса. Ето тази, тя има едно сиво чопче, което се издърпва навън и после се откопчава. Сега ще я откопчия. В крайна сметка доста трудно беше, много кал има, но с ето тази отверка успях и тук бръкнах отдолу и дигнах това изиче. И така, бялата е горната букса, черната е долната букса и те са за бронята, свързани с бронята. В крайна сметка бронята излезе. Ето тук има едни щипки. Излиза назад. Право назад излиза бронята. Ето тези ушички тук, но готово. Това е.